Здравейте! Днес ще работим върху conditionals. Conditionals – изречения, които имат ако. Например, ако днес е хубаво времето, ще излезна навън. Ако бях по-висок, щях да тренирам баскетбол. Ако знаех, че ще дойдеш, щях да направя баница. Ако не бях излъгал, нямаше да имам проблеми. И така нататък. Има 4 основни вида условно наклонение. Conditional означава условно наклонение. 4 основни вида изречения са ко. Един нулев вид. Той почти не се използва. Винаги делиме изречението на две части. Частта с if и другата част. И единството, което реално трябва да запомним, е в кое време е if частта и в кое време е другата част. И кога използваме различните видове условно наклонение. Например, в нулевия вид условно наклонение, това е условно наклонение, което говори за с факти и истини. Такива всеизвестни истини. Например, ако загрееш водата, тя почва да вари. Можете ли да забележите какви времена използвах? If you heat water, it boils. Heat boils. Това е present simple. И това е present simple. Тоест, имаме два пъти present simple, когато говорим за факти. До тук добре. Сега обаче вече ще го минаваме на съвсем нормални изречения. Имаме три основни вида, условни изречения. И всичко се върти около това, кога се извършва действието и дали е реално това, което говорим. Първият вид условно наклонение е когато говорим за реална ситуация, възможна ситуация и говориме за сега, настоящето или бъдещето. Например, ако днес вали, няма да излезна навън. If it rains today, I won't go out. Можете ли да забележите какви времена използвах? В if частта винаги се използва present simple, точно така. А в другата част използвам бъдеще. Future simple. Абсолютно същото и на български. Ако вали, няма да излезна. Или ако не вали, ще излезна. Present simple, future simple. Това е когато говорим, че е напълно възможно да завали и не е ясно дали ще излезна или няма да излезна, но е нещо реално възможно, което се случва или сега, или в бъдещето. По-интересно става във втори и в трети conditional. Във втори conditional говориме за нереално, невъзможно нещо. Някаква ситуация, която не е реална, не е възможна, но се отнася за сега или бъдещето. Например, ако бях момче, щях да пишкам прав. Или ако бях по-слаба, щях да стана модел. Или ако бях по-висок, щяха да ме изберат за отбора по баскетбол. Всичките тези неща не са. Аз нито съм момче, нито съм по-слаба, нито съм по-висока, аз съм такава каквато съм.
Айде сега, например, аз ще напиша, ако имах пари, щях да си купя кола. If I had money, I would buy a car. Можете ли да забележите какви времена използвах? If I had money, I would buy a car. Past simple, за да кажа, по този начин казвам, че е невъзможно това, което говоря. Не е реално. Аз в момента казвам, че нямам пари. Но ако имах, и на български също звучи в минало време, ако имах, щях. Ето ти го, миналото на will става would. If I had money, I would buy a car. Ако знаех, щях да ти кажа. If I knew, I would let you know. Или tell you. Отново имаме минало с would и нормален глагол след това. Трети conditional е най-труден за запомняне, защото е с най-така сложни времена. То използваме го, когато говорим за нещо нереално, невъзможно, просто защото е в миналото и вече не можете да промените това, което се е случило. Ако си бях научил, нямаше да изкарам лоша оценка по география, например. If I had studied, I wouldn't have failed the test. Какви времена използвах? Had studied. Това е past perfect. Past perfect. Had и трета форма. Had studied. Ако до сега имах will, после миналото на will would, то сега още по-миналото. Would have done. Would have done. Would have done. Would have done. Трябва да си го повтаряте, да стане като песничка, може би. Защото не може да изпуснете нито would, нито have, нито трета форма на глагол. Wouldn't have failed. Как ще кажем, например? Ако беше дошъл на партията, ще да се запознаеш с Криско. Това е в миналото, пропуснал си шанса, не си дошъл на партито, не си се запознал с Криско, не че е голяма загуба според мене. If you, ако беше дошъл на партито, вижте и на български дори има беше дошъл. If you had come to the party, you would have met Криско. Отново имаме had come и would have done, в случая would have met. Сега ще преговориме до сега какво казваме. Има 4 вида условно наклонение. В първия вид говорим за неща, които са винаги вярни, факти. If частта е в сегашно, другата също е в сегашно. If water freezes, it turns into ice. Първият conditional е когато възможно, напълно реално и се отнася за сега. Имаме present simple и will. Will може да се замести с can, may, must, should и всякакви други модални глаголи. If you finish work early, we'll go for a walk. Втори conditional е когато говорим за нереално,
но все още е за сегашното време. Тоест, в момента, ако можех нещо, ако имах нещо, ако бях нещо, първата част е в минало просто, а другата е в would do. Ако използвате модален, той също трябва да е в минало време. If I were you, ако бях на твое място. If I were you. Много често не се използва was, както виждате тук е не if I was you, а if I were you. И двете можете да ги използвате, и двете са верни, само в условно наклонение обаче. If I were you, I would take an umbrella. Последният вид е когато говорите за миналото и се общо взето тюхкате, че нещо не сте направили или сте направили и съжалявате. Не е реално, не може да промените миналото и е в past perfect would have done. Would have done. If I hadn't left so early, we would have missed the plane. Ако не бяхме тръгнали толкова рано, щяхме да изпуснем самолет. Сега ще видим начини, по които, други начини, които може да кажете ако и ако не. Най-важно ми е да запомните ето това. Unless. Unless означава ако не. Вместо да кажете if not, казвате unless. И имайте предвид, че след това логически трябва да ви се вържат нещата, защото казвате ако не. Unless you book a ticket, you won't get a seat. Ако не запазиш билет, няма да вземеш място. Други начини да кажете if е providing as long as on condition that only if supposing това са все ако you will get a seat providing you book a ticket you will get a seat as long as you book a ticket in case е в случай че отново е начин да се каже ако само ако при условие че е това. Otherwise е иначе. Book a ticket, иначе няма да вземеш. Or else също е иначе. What if е ами ако? Ами ако еди какво си? Какво ще правим? Supposing, even if е дори ако. But for him, but for означава ако не беше. Ако не беше. И обикновено след това имате съществително. Noun. Например, как ще кажете ако не беше неговата доброта, нямаше, не знам какво. But for his goodness или generosity или каквото там искате да кажете. Сега ще направим упражнение. Стопирайте видеото, направете го това упражнение на хартия и след това ще го проверим. Сега ще проверим упражнението. Send him a telegram now and he gets it this evening. Ако му изпратиш телеграма сега, той ще я получи тази вечер. Напълно възможно. Затова е първи conditional. Има present simple и will. If you send him a telegram, he will get it this evening. He doesn't write to me and I don't write to him. Тук има два варианта. Ако той ми напише, аз ще му напиша обратно. Или ако той ми пишеше, щях да му пише и аз. Тоест, в единия случай някаква надежда в бъдещето таите, че той ще започне да ви пише. В другия случай е, в момента той не ми пише, затова не му пише и аз. В този случай аз ще направя втория conditional. В този случай е втори conditional. Нереално. В момента той няма навика да ти пише, съответно ти не му пишеш обратно. If he wrote to me, ако той ми пишеше, щях да му пише и аз. I would write to him. Ако сте направили if he writes to me, I will write to him,
бих го приела, въпреки че за мен е това изречение повече нереално сегашно. The child was killed because the train didn't stop quickly. Това е минало време, детето за съжаление е умряло и нямаме избор, освен да го направим в трети кондишнъл. Извинявайте. If the train had, ако беше спрял, if the train had stopped, the child wouldn't, тук винаги трябва да търсите три думи, wouldn't have been killed. За съжаление, тук освен, че имате would have done, имате и пасивна конструкция. Нямаше да бъде убито. Тоест, това играе заедно ролята на глагол. Would have done, само че тук освен, че имате глагол в трета форма, то е и в пасивна конструкция. Ако искате да е активна, ще бъде if the train had stopped, the train wouldn't have killed the child. He caught a cold because he didn't put on his overcoat. Caught a cold, didn't put. Това ви показва минало време, т.е. всичко е свършило, той вече е с настинка. Трети conditional. If he wouldn't Оф, не, if, извинявайте, аз тук се чета if и се чуда защо. He wouldn't have caught, нямаше да хване a cold, if he had put his overcoat. Както виждате, if частта може да отиде на второ място. Имаме would have done, и had done. Would have done с минало перфектно. They waited for me and so we met. Те ме изчакаха и се срещнахме. Ако не бяха изчакали, нямаше да се срещнем. If they hadn't waited for me, we would have done. Wouldn't have met. You broke the window and so the teacher got angry. Ти щупи прозореца и така учителя се вбеси, отново е в миналото, което означава, че отново е трети. The teacher wouldn't have got angry if you hadn't broken the window. Нямаше да се ядоса, ако не беше щупил прозорец. There wasn't time to show us over the town. Нямаше време да ни покажат града. Ако имаше време, щяха да ни покажат града. If there had been time, he would have shown us the town. Отново е за миналото, така че трети conditional. He wants to sell his car now, but he might not get much money for it. Ако продаде колата си сега, няма да вземе много пари за нея. Напълно възможно. If he sells his car now, he won't get much money for it. Първи. Be careful not to spoil it. Внимавай да не го развалиш. Например, да не... преживяване или филма, ако кажеш финала, разваляш на всички останали. If you, ако не си внимателен, ще го ще развалиш нещото, което там, за което говорят. If you aren't careful, първи conditional, напълно възможно. You will spoil it.
They told us and we found the way. Те ни казаха и ние си намерихме пътя. Ако не ни бяха казали, нямаше да си намерим пътя. If they hadn't told us, we wouldn't have found the way. Трети. Ако не ни бяха казали, нямаше да си намерим пътя. Help me, I may need you. Ще ми помогнеш ли, ако се нуждая от теб? Will you help me if I need you? I called him and so he came. If I didn't call, ако не се бях обадил, това е специален случай, между другото, защото тук първата част I called him and so he came. Тук има грешка според мене. Учебник. Защото ако не се бях обадил, той нямаше да дойде. Така че, според мене, тук няма didn't. If I hadn't called, he wouldn't have come. Ако не се бях обадил, той нямаше да дойде. Това е в миналото. I studied hard and so I went to medical school. Ако не бях учил, нямаше да отида. If I hadn't studied hard, I wouldn't have gone to medical school. She was late because the car broke down. Тук отново нямаме didn't. Тук отново е в миналото и трябва да е трети conditional. If her car hadn't broken down, I wouldn't have been late. Ако в момента се обяснявате, че сте закъснели, would have been може да стане I wouldn't be. Нямаше сега да съм закъснял. Също е възможно. I didn't forget because he rang me on Friday night. If he hadn't rang me on Friday night, I would have forgotten. Ако не ми беше звънно, щях да съм забравил. Повечето са в трети conditional, но той е по-трудния conditional. Окей, надявам се, че го разбрахте. Айде сега да го обясните на вашия учител.